2-3 недели нема го. Ицка, дека си бе? Оставите ме, дека си бе, дојде у кафаната, че... Налагат се у кафаната и вика, дек си бе ти, другари, шо работа с тебе, немате бе. Вика, оставите ме, залюбен съм. Канете срам бе, говедо, не едно, два сина, 2 керки, златна жена дома, залюбен бил тая. У кого си залюбен? Он вика, у Моника Белучи. Он вика, нормален ли си ти бе? Иската вика, другарче, абе еднаш да го изпоизнабутам и да умрам. Кой да го изпоизнабуташ на Моника Белучи, бе, нормален ли си ти бе? Знаеш ли ти първо иска колко пари ти трябва да го изпоизнабуташ на Моника Белучи? Он вика, шо има връзка бе, ке работам бе? Абе ке работам цял ден на нивата ке работам. Ако не стига ке работам и на комшията нива. Абе цяло село ке го работам само да съберам паричка, да он да го изпоизнабутам и да умрам.